Докато малкия щъка покрай мен, искам да ви покажа докъде стигнах с някои от нещата. Това е една звездичка, която е леко доцветена. Остава и само да бъде лакирана. Тук има малко зоди, само черно и бяло ще бъдат, като остава да бъдат лакирани, след което да се залепят и магнитите върху тях. Тук искам да ви покажа една малка шарена подложка. Можеш да си сложиш всичко на нея. Тук имаме едно ангелче, само с очи. Само те са нарисувани. И ето и от какво получих алергията. Това е лове смола. Може би от нея или от ръкавиците, които използвам. Така и не можах да разбера. Но тъй като не се получиха кой знае какво като визия, днес реших малко да ги пооформя, украся. И ето това са, което съм направила. Който желае, може да остане да разгледа какво се е получило. Ще покажа всичките. На тези, които изгледаха до край, благодаря и до нови срещи!